Здравейте, приятели! Аз съм Ninja Боец. В днешното видео ще ви направя ревю на лоите Зейн от 5 и 6 сезон. Ето ги и тях. Първо ще започнем от Зейн. Ето как изглежда без маска. И отзаде ето как изглежда неговия символ, който е лед. Нали, защото Зейн е ледената нинджа. Да. И следващата фигурка е Лойд от Skybound. Ето как изглежда без маска. Ето. И отзаде ето как изглежда. Да. И да. Това е от видеото. Харесайте клипчето, абонирайте се за канала и до нови срещи. Чао, чао!